Намираме се в село Коларово и днес ще посетим Коларовско Купръскало. Това е една каскада от 2-3 водопада. Много хубаво време имаме днес. Пирин се вижда много добре тишина, просто е в сняг. И ние трябва да продължим. Тук нагоре покрай хотел Света Неделя по поречието на реката. Около час и половина, 2-4 км. Е до водопада. Ще видим колко време ще ни отнеме. Виждат се двете маркировки. Синята маркировка е за Голчето, единственото езеро в Беласица. А другата маркировка, която върви там по преградата, е за нашите водопади. Това е черквата Света Неделя. Тя е построена 1912 година, точно по време на освобождението на Петришка край от турското робство. И тук ще напълним студена вода, да имаме за изпът. Минаваме покрай черквата и вместо да продължиме напред по синята маркировка за Гьолчето, ние тръгваме в дясно на юг, по ето тази оранжева маркировка. Вървим успоредно на реката, като ще я пресечем 1-2 пъти. Общо преходът е около 8 км, което е около 2 часа. Преобладават чинарите по нашите дерета в Беласица. Навсякъде ги има, всяко село. А това е комплекса. Има басейни, мостчета направени, барбекюта. А нашата пътека продължава ето тук нагоре. Ще се изкачваме постепенно. Реката ни е долу в ниското. Би трябвало да има вода на водопада, защото на април снеговете се топят. Температурите са около 20 градуса, така очакваме да има вода на самия водопад. Интересни скали има тук над нас. Много кетите на дървета също. Това е октомври месец, човек може спокойно да дойде да се набере кетите и да се разходи след природата. И един огромен чинар тук у нас. Вековни дървета са това, такива големи. Тук е първото място, където притичаме реката, а ето защо няма толкова много вода тук. Просто водата се взима, водата жителите на село Коларово, вода за пиене. Много хубаво дере има в Беласица, много такива дерета. И лятото, тъй като е много горещо, над 40 градуса. На слънце дори 50 градуса. Тези дерета са единственото спасение. Човек да дойде на хладничко и пикник по цял да ни скарват хората. Това ни спасява тук. Много приятна е пътеката. Не знам дали защото е ранна пролет, април месец, всичко е зеленко. Още не е толкова топло, че да е неприятно да се ходи. Но направо супер. Вече дерето се оголемява, става по-широчко, като лезато. Стигаме до едно място, на което има изградени импровизирани пейка. Масичка, интересно, затворено от всичките страни. И вижте същите чинари около нас. Ето колко е хубава и зелена гората вече. Сега вече се прехвърляме най-вероятно от другата страна склона, защото ето тук правим един завой в дясно. Добре е направена маркировката. Има стрелки. И сега ще видим къде е първият водопад. Гледам как върви пътеката, външта от другата страна. Изкачване над дерето в западна посока. И много интересно, но леко се връщаме на север, откъдето дойдохме. Но най-вероятно това е причината. Просто да се прехвърлим от другата страна на склона. Пътеката продължава ето тук в ляво. Тази, може би когато е през зимата, е доста стръмно тук, да не се парнават хората, се заобикаля. Доста високо сме над дерето, от което тръгнахме, вече сме на по-голяма морска височина и тук, в тази борова гора. И въпросът е, а сега на къде? Сигурно ще намерим изхода. Значи тук трябва да направим едно много важно уточнение. Не се влиза долу в боровата гора, се завива наляво. Ако насам, всъщност се заобикаля тази борова гора и ето се намира маркировка. Пътеката вече почти изчезва. Не се вижда много добре. Но ще се ориентираме. В крайна сметка, успяхме да се ориентираме край боровата гора. Тук маркировката има нужда от леко поправене. Ще информираме за това природния парк. Дори може и ние да го направим. Не е никакъв проблем. Явно обрасло. Сега пролетна се и боява. Направо не се вижда. Просто трябва да сложи една стрелка, за да се знае на къде е завила маркировката. И пътека тук вече си личи къде е. Има малко лутане, но горе-долу се ориентираме, защото все още е светло. Интересно е в тъмното как ще се справим. Просто не е минавано много по тази пътека. Има паднала листна маса, шума и не е добре оттъпкана път. На 2-3 възлови места не се вижда маркировката, просто е поставена доста далече. Но това ще се оправи във времето, тъй като все пак идва активния туристически сезон. Тук ще искат да идват и семейства, семейства може би. Така че трябва да е много добре направена, да не се лутат хората по-едната. Ето тук уж се вижда къде е пътеката, но не е на 100% ясно. Дали трябва да продължим напред и в някаква друга посока. Паднахме в едно място в гората,
едно дере, заобиколени от вековни кетени, огромни, където няма движение. Само се чува в момента камбаната, която бие в селото, защото е 6 часа почва. Ето такива са тръмни деретата на Белас. Малко тясно дере с тръмни, почти ответни склонове. И се чуват само калвачи. Известно е, че в Белас се срещат 9 от 10 калвачи, които живеят в Европа. Вече сме на близо 780 метра над морска височина и ни е много чудно къде толкова високо се изкачваме за тези водопади, но най-вероятно от другата страна на склона ще трябва да слезем. Вие така ще разберем един час както ходи, може да още 20 минути половин час и ще стигнем до водопадите. Но доста високо се изкачахме, да. Направихме една уникална обиколка. Тръгнахме ето долу до това дере, после ето по този склон, тук. И сега трябва да се катерим още едно. Вече сме над дерето, от което тръгнахме. Е там долу в ниското. И вероятно някъде тук пред нас ще трябва да се спуснем надолу, за да стигнем до водопадите. Много красиво е планината. Толкова по-недостъпно, толкова по-красиво. А пък и Беласица дълго време е била недостъпна за туристи, защото е гранична зона. И тук са се разхождали граничари. Всякъде има. Има бранди, огради и затова толкова запазена природа. В последните години доста се реже, изнасят дървесина за Гърция, за Азамцеве. И това е масово, не е само в нашите поеми. Такава е политиката, тъвичка на държавата ни. В момента се намираме на 810 метра на морска височина и много интересно, сега ще ни се наложи да слизаме. И после като гледам как върви пътеката, пак да се изкачваме. Но това е най-вероятно, ще трябва да отидем там. Просто е непроходимо долу дерето и затова върти толкова много. Има нещо направено парапетни поле, сега ще го видим. Даже е най-лоново, сигурно ще изкара поне година, две. Но такива неща имат нужда от поддръжка. Много добре, че си го направи. А ето защо и тази лъжите. Паргарът е доста и тръмничко, което може да слезе за няколко секунди тук долу. От тук вече се вижда и селото. Просто не мога да повярвам каква обиколка направихме, за да дойдем тук до това място. Чак ми идва да пробвам после направо надолу по реката, да видим да ми е толкова невъзможно да качвам. Ето къде е селото и всъщност не тръгнем горе-долу там. Началото на дерето, качихме се на около километър, може би километър и половина. После се върнахме, после заобиколихме целият този баир и още го обикаляме. И сега слизаме тук надолу към същата река, по която вървяхме в началото. Интересно решение. Единственото обяснение е, че има някакви скали по пътя, които са непреодолими. Иначе, наистина не разбирам защо да се направи такава обиколка. А вече сме съвсем близо, чува се водата. Още един парапет. Поздравления на природния парк. Това всичко тук е носено на ръка. Укрепвали се дори и пътеката, за да не се сплича. Браво. И все пак не бих я препоръчал за семейство с малки деца. Скоро е за по-подготвени хора. Не, че е толкова тежък маршрута. Просто е доста тръмно и не му става тясно. След близо час и 15-20 минути приближаваме вече водопада. Чува се водата. Доста обиколен маршрут. Защото служителите от природен парк Белас са свършили прекрасна работа. На слизането са опънали парапети, направили са стъпала, за да е достъпно за хората. Сега ще ви покажа и стъпалата. Доста труд се хвърли и тук. Доста е трудно по дерето, както виждам. И затова тръмничко е. И затова са избрали този обходен маршрут. Пък и да е малко по-дълго, ако дойде човек за 40 минути. Това се, няма да е толкова интересно. А, ето го пред нас и водопада вече се появява. Няма толкова вода. Въпреки, че всички път на дивете не е толкова пълно воден. Ето, че стигнахме за час и 20 минути. Около 4 км. Това е малкото Коларовско пръскало. След като е малкото, значи не е голямо. Сега нашата цела е да разберем къде е голямо. Най-вероятно е малко по-отгоре. Ами това беше първата ни част от прехода днес. Времето ни напредва, може и да ни стъмне на връщане. Но ние ще отидем и до голямото пръскало, да видим там дали има повече вода. Като за целта трябва да се върнем обратно по пътеката и там където е чешмичката, която всъщност нямаше вода, да тръгнем нагоре по дерето. А после вече по обратния път. Казваме довиждане и потегляме обратно, за да може да достигнем и до голямото.
носим челници. Надявам се да се ориентираме в тъмното, на местата, на които беше трудно на извън. Но човек вече, като мине веднъж, много по-лесно да намери пътя. Това е сухата чешмичка и ние трябва да минем ето от тук някъде, за да стигнем до другия водопад. Тук вече няма маркировка, се ориентираме на това. Много изрязани дървета му обаче, трудно се ходи, всичко е клони, пръчки. Ето стъпки от сърнички, може би, трандаци, които идват с мрецата да пият вода. Без маркировка и караме само по показания. Трябва да е на същата река. Дебраво, ще разберем след малко. Оказа се, че сме подминали мястото, на което трябва да отбием. Сега сме малко оф-роуд, но малко по-надолу забелязах една маркировка, която със сигурност е нашата. Просто ние сме подминали на връщане старанието си да отидем до чешмичката. Това трябва да тръгнем малко по-рано горе. Това е дерето, но много паднали дървета има. Много рязно е, много трудно се върви. Ето я, маркировката пред нас. Дървета огромни, много хубава буква гора. Вече се намираме на склона над малкия водопад. Всъщност ние се върнахме, да го заобиколим. Ето тук пред нас е големия. Вижда се вече между дърветата. Ето го. О, те са няколко. Поне два виждам. И са доста по-атрактивни. От малкия скок. За един опитаме да слезем до него. И там е другия. Ето го и голямото пръскало. Това пред нас. Тук по-долу имаше още един водопад. Но е доста стръмно. Не знам дали ще може да слезем до там. Пътека върви и нататък. Интересно. На къде отива. Ето го и следващия водопад. И Коларовските водопади. По-нагоре се виждат и още каскади. А тук отдолу също има един. И сега дилемата е това ли е голямото пръскало, защото реално не изглежда толкова голямо. Дали не трябва да минем от другата страна на този хребет. Ами така и така сме тук. Продължаваме още нагоре, докато още е светло. Тук ще имаме доста завръщане, но ще наваксаме. Значи до тук видяхме три водопада, един по-малък. И отгоре се виждаха и други, но доста по-малички. Но изкачване не очаква. Доста на високо отидох вече. Продължава стръмното изкачване. Вече сме на 870 метра над морска височина. И има още. Но си заслужава доста водопади. Видяхме каскади. А пък сме дошли чак до тук. Не може да не видим и голямото пръскало. Средите се прибираме по тъмно. Няма да е за първи път. Накрая вече ми се разказва играта. Много стръмно изкачване и продължава още. Ето горе къде е маркировката. Така че информацията за час и половина е доста подвеждаща. Може би на тизане ще е толкова. Но това стръмно изкачване нагоре. Но около 950 метра над морски височина сме в момента и ето пред нас вече се открива пръскалото. Но ние трябва да заобиколим след. Днес нещата не се случват по лесния начин. Трябва да минем тук отгоре и да слезем в дерето. Което слизане, после ще е едно чудесно качване. А това над нас, което се вижда, е билото на Белас. Уж кратката разходка се превърна в едно приключение. Дори се вижда на места и снега между дърветата. Все още има сняг горе по високото. А ние трябва да слезем ето там долу. И сега ще го направим. Поздравления на служителите на природен парк Беласица. Невероятна работа са свършили. Да качат тук всичките тези дървени парапети, тълбове, въжета, клинове. Това е просто много работа. Заслужават похвала за това, което са свършили. Наистина, добра работа. Ето, първото място, от където се вижда голямото пръскало. Голямото Коларовско пръскало всъщност. Човек може да дойде и си едно кафе, както бар и да се наслаждава на природата. А ние ще слезем и додолу, така или иначе тук. Гледам. Интересни тапала имаме, кръгли. Трябва много внимателно да се слиза. Камерата в ръка ми е още по-трудно, но ще се справя.
Надявам се да не ги взема наведнъж. По-скоро като стълба, после отдолу ще ви покажа. Наистина е като подпряна стълба на хълма. И това е пръскалото вече. Ето как изглежда стълбата, като стълба към небето. Интересно дали не може да подходим тук да се спестиме цялото бъхкане по бъйра. Не е доста скалисто и най-вероятно няма да можем. Така че ще дърпаме нагоре пак. И това беше голямото пръскало, което се вижда зад мене. Времето много ни напредна, слънцето залязва. Ще трябва да вадим ченето под малко. Не се прибираме. Така че тръгваме обратно. Тези стълби нагоре и по обратния път, по който дойдохме, защото не знаем да има алтернативен такъв маршрут. Се връщаме към Коларово. На 970 метра над морска височина се намира самия водопад, което означава, че днес сме изкачили 500 метра над морска нивелация. Без да броим излизането до няколкото други водопада и качването пак нагоре, така че може би нивелацията ни отива на 700-800 метра положителната, съответно толкова и отрицателно. Явно вървим нагоре надолу, нагоре надолу. Такава е планина Беласица. Тръмни, дълбоки дървета, но пък се заслужава. Минаваме и другите стълби и да се почне пускането надолу. Доста катерене днес. Не очаквам преход. Вече сме на най-високата точка от нашия преход днес. На 1000 метра над морската височина. И стизаме надолу. То селото на 470 метра. От горния край, където оставихме колата. С много обиколки. По права линия може би не повече от километър и половина. Доста обикаляне, качване, слизане. Пак изкачване. По права линия се взява кълът днес. Нагоре надолу да. Слънцето вече се скри, оттатък за граждан. Ние сме готови да извадим челниците. И тук по високото, по откритото, все още се гледа добре. В един момент ще е достатъчно тъмно, че да не се вижда нищо от това, което снимам. Така някъде по-надолу ще отключим този епизод. Докато ще имаме видимост, ще ви покажем това стръмно изкачване, което да е беше. Сега надолу се върви. Доста по-лесничко. И да не натоварващо. Вече сме на ретичката, се вижда много добре малко скала. Има 4-5 водопада, където сме вече. Като единият си го оставихме за друг път, защото се намира долу стръмно в дерето. И ще трябва да се пускаме с въже, с седалки, но ще го направим и него. Той ще е едно отделно идване, просто не сме подготвени днес с такава екипировка. Вижда се от пътя, но няма как да слезем много стръмно от дерето. Ето тук отгоно за това става въпрос. Но няма как да слезем от тук. Трябва да слезем ето тук отпред. Стръмното дере. И за което трябва да взема голямото на въже. 50 метровото. Седалката. Петиците. Рабинерите. И да се пусим. Да го видим в него. Има удобно място. Това голямо дървото. Свърши идеална работа. Това бяха Коларовските водопади. Време е да се прибираме, защото става все по-тъмно. Навръщане вече е доста по-лесно. Си намерихме пътеката, но обикаляхме тук по тези кари. И сме вече на разклона на основната пътека. И от тук предполагам вече, че за около час и малко ще тезем додолу. Но както и да е, вече сме минали по пътеката, така че не ни притеснява нищо. Останете такива паднали дървета. Трябва да си търсиме, път заминаваме. Къде отгоре, къде отдолу. Всъщност, ето. Това е разклонението за първия водопад, на който отидохме. И ето тук отгоре е маркировката, дето е падналото дърво. Но ние не я видяхме, защото ориентир ни беше съхналата чешма. И това е подминахме, за да колихме през това дере. Така че да имате едно нома, ако идете насам, че е точно дерето, което е разклонението за водопада.
ни отдеве, просто ми е хватило тук. Направихме една такава обиколка отгоре и се включихме ето там на изгледа в пътеката. Но това е опит на най-родината да обикнеш. Казал Олеко Константинов. Важното е, че отидохме до последния. До голямо пръскало. Притихва гората. Много странно. Отдеве имаше много повече шумове. А сега сякаш малко по малко притихва. Интересно, все още имаме дневна светлина и сме много доволни. Поддържаме много добро темпо на слизане. Доста по-добро, отколкото не изкачваме. И нормално. Страничко беше. А и вече познаваме пътеката. И поддържаме по-добра скорост. Дори тук на откритото си е светличко. Кестени, кестени. Всичко това е кестени около нас. От това време се може да дойдем и се наварем. Доста бързо слязахме до Боровата гора. И вече слизаме надолу към дерето, което тръгнахме, така че има голяма вероятност дори да успеем да слезем по светло. Движим се доста добре. За около 40 минути казахме големия водопад на половината. Колкото има изкачване, но нагоре се е тежко по-дано. Не е за подценяване. Само изкачване и много обикаляне. Колкото по-надолу слизаме, толкова по гъста е сянката от дърветата и по-тъмно става. Но тя вече реката се по-долу се вижда и с пейчката. Така че сме на супер близо. Ще успеем, може би бен дори да извадим чалнетите. Ами вече сме почти към края на днешния преход. Отново сме в дерето на реката с много починари. Беше интересно преживяване. Посетихме всичките водопади. Поне ги видяхме всичките. Не можахме да ги стигнем. Уникално са тези чинари просто. И ето тук подолу под нас се вижда вече комплексна Света неделя. Че имаме не повече от 10 минути. Хубав преход. Малко тежък е нагоре. Но ако човек не бърза, по-бавно темпо, повече почисти, ще бъде добре. Но ние нямахме много време. И все пак успяхме да се приберем. И това е. Тук ще приключи нашия преход, откъдето и тръгнахме, от черквата Света неделя. Ще се видим отново на следващия преход. Ще разберем къде ще ни заведе компаса тогава. Гледайте ни по ТВ Запад всяка неделя от 20 часа. Компас е предаване за туризъм и приключения и в него ще имате възможността да видите различни красиви места и маршрути в България.